пробиотик с бактериален произход не бива да се взима с антибиотик. Какви са предимствата на постбиотиците? Какво дава като предимство постбиотика? Постбиотика може да се взима заедно с антибиотик. Никой пробиотик с бактериален произход не бива да се взима с антибиотик. Защо? Защото антибиотика унищожава тези полезни бактерии, докато пребиотика спомага за намножаването на бактериите и не трябва да се взима заедно с антибиотик. Докато постбиотиците, те се взимат и по време на антибиотично лечение. Антибиотиците не им действат, защото това са метаболити на полезните бактерии, които въздействат какво? На храносмилателната система и на имунитета. Клетъчните стени на някои бактерии и някои гъбички е доказано, че са едни от най-добрите имуностимулатори. И то меки имуностимулатори, които стимулират повечето клонове на нашата имунна система. А не като някои лекарствени продукти, които стимулират само един клон, който може да се изтощи.